Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които ви интересуват в света на Формула 1 и не само. В тази сесия ми се ще да се спра на темата Нико Росберг, тъй като има много въпроси, свързани с неговото представяне и с случващото се около Нико в последните месеци. Първо, Константин Георгиев търси коментар относно поведението на Пади Локъм, Нико Росберг след печелването на световната титла от Льюис Хамилтън в Съединените щати и хвърлената шапка от Нико. Йордан Йорданов пък задава въпроса дали не е по-добре за целия спорт да има нов съотборник Льюис Хамилтън, Даниел Рикардо, например, който да е много по-силен, за да бъде първенството по-интересно. А Мартин Бърбуков пък пита дали не трябва да се търси някакъв вътрешен саботаж в отбора на Мерцедес спрямо Нико Росберг, предвид многото повреди, които има в неговия автомобил в Монца, Япония, Русия и така нататък. Общо взето, начина по който реагира Нико Росберг след финала на състезанието в Съединените щати, където неговия съотборник Льюис Хамилтън спечели третата си световна титла, бе наистина неочакван за страшно много хора в Формула 1, а пък и за зрители, които не са чак така навътре във всичко, което се случва в спорта. Реакцията бе неочаквана от гледна точка на начина, по който по принцип Нико се държи, на това, че никога до сега той не си бе позволявал до такава степен да даде израз на емоциите си. Ясно е, че емоциите за него бяха крайно негативни и те проистичаха обаче от два основни компонента, две събития в състезанието за Гран При на САЩ. Първото беше, разбира се, първия завой, а второто беше неговата собствена грешка, която доведе до освобождаването на пистата и преминаването на Льюис Хамилтън покрай него, спечелването на победата, оттам и на титлата и всичко останало. Многопластови са събитията винаги и ако пак конкретизираме първо причината за това, което се случи в финалната част на състезанието, когато Росберг отстъпи. След като всичко приключи и на следващия ден бяха анализирани веднага данните, първоначалната информация бе безкрайно любопитна, че Нико, сваляйки режима на двигателя надолу при излизането от тази висока крива на 16-ти завой, просто не съобразява това, че двигателя ще отиде с по-високи обороти, отколкото преди малко това се случва при същото преминаване, заради смяната на режима, превъртат задните гуми. Т.е. една чисто пилотска грешка не е съобразявана отново на карането му с конкретната ситуация и с начина, по който върви колата. Това е за последната ситуация. Що се отнася до първия завой, реакцията на Льюис Хамилтън, примерно в Мексико, по време на следващия състезател на Вики, че те всъщност няма какво толкова да обсъждат с Нико и че Нико нека да има своята гледна точка към събитията, но арогантният начин, по който Льюис пренебрегва подобен диалог след това, което се случи на СПА през миналата година, говори и за нещо наистина различно в отбора, за това, че Нико вече няма възможността дори в собствения си екип, тук включвам и реакцията на Пади Лол, в собствения си екип да бъде достатъчно добре позициониран в битките, които неминуемо се водят в един състезателен тим за надмощи. Истината е, че за мен големият въпрос, аз го казах и по време на самото състезание, големият въпрос се скрит в това, възможно ли е изобщо Нико да успее отново да бъде толкова силен, че реално да бъде заплаха за Льюис Хамилтън в отделни състезания. Възможно ли е да го побеждава от гледна точка на използването на колата? Нещо, което сме виждали преди тази година много по-редко, примерно в Австрия състезанието или в някои квалификации, в някои тренировки, но като цяло възможно ли е Нико да бъде още по-добър пилот, отколкото е? Това за мен е най-големия въпрос. По-добър пилот и от гледна точка на бързина, на каране от една страна и от гледна точка на организация на работата на целия си екип. Много често в анализите на всичко това, което се случва в съвременната Формула 1, се говори за това, че след ограничената комуникация между рейс инженерите и Росберг загуби най-много, защото просто той е бърз пилот, но е свикнал по един много определен стереотип да работи, докато при Хамилтън
реакцията на, на условията на пистата идва много по-бързо при него. Така че това е безкрайно любопитно. Един от най-интересните коментари след спечелването на титлата от Хамилтън Бен Ален Прост, който каза, че за Нико ще бъде безкрайно трудно да се върне изобщо в, в голямата битка след загубата, която понесе след това, което стана в, в Съединените щати. Просто в чисто психологически план е безкрайно интересно дали наистина Нико дори може да достигне отново капацитета си като, като пилот, който виждахме в някои други предишни сезони, в отделни състезания и така нататък. А що се отнася до това дали има някакъв бойкот вътре в отбора, дали по-лошата техника не отива априори за Нико, не бих искал да влизам в такава полемика. Смятам, че не е така. В смисъл, отбор от нивото на съвременните топ екипи в, в Формула 1 не би подходил по този начин. Не е необходимо. Значи, ако има някакъв натиск върху, върху Росберга, той очевидно съществува още от миналогодишния сезон. Ако определено интересите на част от ръководството на, на Мерцедес, визирам Ники Лауда, който никога не е криел, че той бе в основата на трансфера на Льюис Хамилтън към Мерцедес, примерно, имат някаква някакво влияние в тази посока. Пади Лок, бидейки англичанин, отбора съставен от англичанин, но това е една тема, която не може да се коментира като реалност или като потенциална възможност дори. В миналогодишния сезон, в месеците, в които Росберг водеше, Хамилтън в огромна степен заради собствени грешки, примерно, не спечели някои важни квалификации, да речем, или важни точки в състезания. Имаше приказки за това как Мерцедес, бидейки германски концерн, искали да избутат Росберг напред. Това са крайни фенски мнения, които според мен са много, много далече от, от реалността. Ако действително, пак казвам, и миналата година мисля, че също го бях казал, когато коментирахме подобни теми, ако изобщо можем да говорим за нещо подобно в отбора, то, то по-скоро трябва да бъде насочено в, в подкрепа на Хамилтън, но, но не смятам, че това изобщо е какъвто и да е елемент в съотношението на силите в момента в спорта. Просто още в началото на сезона говорихме и с колеги, аз бях абсолютно убеден, че тази година Хамилтън ще бъде много по-трудно да бъде спрян, отколкото миналата година, когато нещата бяха много по-тежки за него в огромна част от сезона и беше големия шанс на Нико. За мен е наистина най-интересният въпрос, обобщавайки цялата тема, е ще успее ли Нико по някакъв начин да бъде изобщо близо до Хамилтън ни през 2016 година или ще разчита голяма част от аудиторията на една битка между Мерцедес в лицето на Хамилтън и примерно Ферари в лицето на Фетел. Да видим наистина как ще се развият нещата. Пак казвам, личностните пристрастия и онова, което се вижда на пистата, са, са различни неща. Значи, арогантното поведение на Хамилтън и начина, по който отново реагира в Мексико на думите на Росберг, че тя отново да се коментира всичко това, което стана на първия завой, че Хамилтън беше в някаква степен критикуван от Лауда, отпади Лоу, от Тото Волф, че е бил твърде агресивен, отишъл е много далеч на първия завой в Съединените щати. В сравнение с онова, което се изсипа върху Росберг след състезанието на СПА, да, там действително беше загубена победата. От тази гледна точка пак може да се говори, че резултатът е различен, защото тук все пак говорим за двойна победа на Мерцедес, но, но има един такъв много интересен нюанс. Въпросът е какво ще успее да покаже Нико и аз лично съм безкрайно любопитен да го видя през следващата година, пък и в оставащите до края на сезона състезания. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.